Като всяка година, около 24 май, по повод Деня на българската просвета и култура и славянската писменост, отново се заговори за състоянието на българския език. Станахме свидетели на кампания, която напомня да не пишем на латиница. Видяхме опитите да бъдат приети два законопроекта, които да регулират употребата на езика. Единият предложен от депутати на Атака, другият от представител на Коалиция за България. В текстовете и на двата законопроекта, между другото, заместник-председателят на ДПС Лютви Местан откри над 30 граматически и пунктуационни грешки. Целта им обаче е идеалистична – да се налагат глоби за неправилното ползване на български език и за употребата на чуждици, за да се запази чистотата на езика. Ние питаме, има ли такова нещо като чист език и какво изобщо го замърсява. Затова решихме да тръгнем по следите на новия език. За най-голямо зло се смятат чуждиците и заемките. Знаем как в последните години много думи от английски навлизат в речниците ни заради технологиите и интернет. С ОМГ изразяваме възторг или удивление, с ЛОЛ се смеем, така да се каже, печатно. Атендваме ивенти във Фейсбук и се потапяме в урбан културата. И тези от нас по-пуританско отношение към езика са поставени пред дилемата да отидат на автор парти или на празненство, което се организира за участниците в проява след нейното завършване. Но ако сега най-много думи се заемат от английския, нашите пра-пра-баби са говорили с турцизми, пра-бабите с францизми, а бабите ни с русизми. Съвременния български език, както и останалите според данни на ЮНЕСКО, близо 2000 езика с писменост се променят постоянно, като взаимстват едни от други. И ние не виждаме нищо лошо в това, стига да не се прекалява. Да не адваме френдове, а да добавяме приятели. А всъщност, като си говорим за чистота на езика, питаме, не го ли замърсява повече неправилната му употреба, отколкото няколко чуждици? Защото ние мислим, че е доста по-приемливо да атачнем файл, отколкото да слушаме тирада за съхраняване на славянската писменност, двойно на, да чуем, че някой бил финен човек и да отидеме на